Знаете ли, че Земята е единствената планета в Слънчевата система, на която се среща вода в течно състояние? Не само това, Земята разполага и с най-дългата планинска система Андите, с най-големия континент Азия и с най-голямото езеро Каспийско море. Научните изследвания показват, че планетата все още претърпява промени. Земята е велик магнит буквално. Нашата планета има магнитно поле, което ни предпазва от вредните частици на слънчевия вятър. Земетресенията се дължат на движението на плочите в земната кора и са най-силно засегнати регионите около границите на тези плочи. Въпреки че Земята е третата планета от Слънчевата система, ние имаме уникална позиция. Нашата орбита се намира в такъв диапазон от разстояние до Слънцето, че позволява на нашата планета да има подходящи условия за живот. Това се нарича златната зона или обитаемата зона.